Хайде да ви разкажа малко за тази картина, докато си хапвам боровинки. Тази картина след фестивала Събуди се, който е в Родопите, я завърших точно на един дъх. Преди това я рисувах може би около година и половина. В смисъл, нарисувах една част и около година и половина стоеше на стената да я съзерцавам и да мисля кое и да мисля и да я усещам от какво има тя нужда още, за да придобие завършен вид. И можете да си представите, че аз даже изобщо не бях обърнала внимание, че аз съм направила несъзнателно един женски образ, нали, с вратлето, с устните. Това беше невидимо за мен, докато не си живях събуждането на фестивала. Тая картина е от рядките видове, на които не съм сложила подписа си ръча Ралица Чакърова, поради простата причина, че тя е многолика. Нали сега ще видите за какво трансформиращо въздействие става въпрос. Тук вече влизаме в един съвсем различен, в една различна пейзажна абстракция. И ни разляти небеса, и ни мъгли, които също могат да се забележат в родовските ширини. И ето тук вече имаме отново един отнесен женски силует, в който горната част, където са нали, устните над очите, всичко е в мъгла. Може би тук може да направим нали, препратката към едно влюбване, към една илюзия, към една романтика, към една отнесеност. Но начинът, по който аз я гледам, е ето този. И тук дамата е силна, носи гордо короната, която корона доста прилича на рога, само че са небрежни, няма никаква конкретика, всичко е много нежно, много финно, много витално. И тази линия, която имитира затворения поглед, нали, като превръзка на очите, всъщност обрисува и иска да разкаже, че дамата взима решение чрез интуиция, а не чрез разум. Това е от мен. Аз съм Ради Чакърова. Ако искате да разгледате други мои творби, може да влезете в сайта ми leavebeautiful.art.